емисията ще видите. ЦИК утвърждава размера на бюлетината за президентския вод. Бургасбус разширява автопарка си. Нова европейска служба ще пази границите ни. Добър вечер на 6 октомври. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Португалският бивш премиер и бивш върховен комисар на Световната организация за бежанците Антонио Гутериш е фаворит за поста генерален секретар на ООН. Това стана ясно след 6-то неформално гласуване в Съвета за сигурност на ООН. Гутериш е получил 13 гласа в своя подкрепа при общо 15 члена на Съвета за сигурност. Двама от членовете са се въздържали. Формално утвърждаването на Антонио Гутериш начело на Световната организация трябва да стане днес. Ирина Бокова, от която правителството се отказа, се е представила по-добре от Кристалина Георгиева. Тя е била подкрепена от общо 7 души, като 7 души са гласували против нея, а една страна се е въздържала. Така, тя на практика е четвърта в надпреварата и първа сред жените. Кристалина Георгиева е получила 5 позитивни вота. Тя се нарежда на 8-мо място от всички 10 кандидати за поста. За първи път постоянните членове на Съвета за сигурност гласуваха с цветни бюлетини. Великобритания, Китай, Франция, Русия и САЩ използваха розови бюлетини за кандидатите, докато останалите 10 държави в Съвета използваха бели бюлетини. Централната избирателна комисия се очаква да утвърди размерите и защитата на бюлетината, с която ще гласуваме за президент на 6 ноември. Вчера чрез жреби бяха изтеглени номерата, с които отделните кандидати ще се състезават за Дондуков 2. Последният момент ЦИК отказа регистрация на Светлю Витков, лидер на партията Глас Народен, и Владимир Кузов, издигнат от инициативен комитет, заради недостатъчен брой действителни подписи. Така в изборите ще участват 21 президенти за държавен глава. В петък официално започва и предизборната кампания. Междувременно президентът ще направи обращение към нацията преди началото на предизборната кампания. Очаква се Росен Плевнелиев да отправи призив към народа и партиите за честни избори. Върховният касационен съд решава за или против безусловното предимство на пешеходците. Днес се проведе второто заседание по делото. То е образувано по искане на главният прокурор Сотир Цацаров, правосъдният министър Екатерина Захариева и председателят на ВКС Лозан Панов. Повод за това е противоречивата съдебна практика по дела, при които има загинали пешеходци и конкретно случая с Лора Казантлиева от Варна, която беше прегазена от моторист на пешеходна пътека. В края на март Върховният касационен съд намали наказанието на Диан Станчев на 2 години затвор. Мотивите на съда да намали присъдата са, че Лора не се огледала, пресичайки пешеходната пътека, не преценила скоростта на моториста и така е съпричинила происшествието. Заради противоречивата съдебна практика, главният прокурор и правосъдният министър поискаха от ВКС да назначи тълкователно дело, с което да стане ясно има или не права пешеходеца, когато пресича на пешеходна пътека. Ето и становището на наказателните съдии, които трябваше да го представят пред ВКС. Ако не пресича на обозначеното за това място, т.е. не на пешеходна пътека, правото не е абсолютно, защото е обвързано с конкретни задължения, едно от които е да пресича само на пешеходни пътеки. Ако няма пешеходни пътеки на обозначено място или регулирано със светофар. Но ако той пресича на такова място и вече е започнал от пресичането, смятаме, че правото му е абсолютно. Пешеходците също са категорични, че след като пресичат на пешеходна пътека, имат абсолютно право пред шофьорите. Признават обаче, че не са на 100% сигурни в толерантността им и винаги изчакват да видят, че колите са спрели. Подкрепям това, че трябва да имат абсолютни права. Стъпили на пешеходната пътека, той е защитен. Трябва да бъде защитен. Поне на пешеходна пътека, пешеходците имат някакви права. Ами аз изчакам да ви кажа. Ето сега тази кола, както съм тук, ще изчакам. Ако спре, тогава ще тръгна. Ако виждам, че продължава, изчаквам.
Няма как. Не съм сигурна. Според шофьорите обаче, еднакви права и задължения трябва да имат както водачите на автомобили, така и пешеходците. Ами по принцип и двете страни трябва да се съобразяват по-малко. Пълни права никой не може да има, според мен. Но и всички страни трябва да се съобразяват, когато участват в движението. Магистратите обаче също са на мнение, че не при всички случаи пешеходците трябва да имат абсолютни права. В някои от случаите те наистина имат вина за пътните инциденти. Ако не пресеча на пешеходна пътека, са причиняване, категорично ще има, ако настъпят вредоносни последици, съответно ПТП, и това са причиняване ще се отчете както при размера на гражданския, така и при определене отговорността на подсъдимия. От Висшия съдебен съвет обаче посочват, че не е необходимо тълкователно решение на Върховния касационен съд, защото изискванията към пешеходците са ясни и техните права и задължения при пресичане са ясно формулирани в закона. Според член 32 от Закона за движение по пътищата, пешеходците трябва да сигнализират за намерението си да пресекат. Това става с подаване на сигнал с ръка, изпъната нагоре или напречно на пътя. Това обаче не им дава автоматично предимство. Преди да стъпят на платното, те трябва да се съобразят с разстоянието до приближаващите се превозни средства и с тяхната скорост на движение. Около 300 души всяка година убиват или раняват тежко човек при катастрофа, а само денонощие по-късно вече се разхождат на свобода. Средно година и половина продължава процесът на доказване на вина, а присъдите са в долната граница, предвидена в закона 2 години. Общо 122 пешеходци са виновни, че са били блъснати на пътя от автомобили. Макар от държавното обвинение да настояват винаги за най-тежките мерки за неотклонение и задържане под стража, съдът в повечето случаи постановлява домашен арест, след който много често виновниците бягат в чужбина. Отново жертви на телефонните измамници в Бургас. Само за седмица 4 възрастни хора са изгоряли с крупни суми пари. Измамниците действат по класическия механизъм – оказване на съдействие на полицейски служители при разкриване на телефонни измами. Въпросният глас го съветва да не се притеснява, тъй като в района се провежда специализирана полицейска операция за задържане на телефонни измамници и ако той е станал жертва, безпрекословно да се подчинява на гласовете на телефонните измамници, тъй като дори предоставяйки им парични суми или пък ценни вещи, същите ще му бъдат възстановени в края на полицейската операция лично от полицейският началник. Това обаче не са единствените схеми. Измамниците стават все по-изобретателни. Преди седмица млада жена се опитала да излъже 90-годишният Йордан Христов. Тя се представила за украинка и първоначално го помолила да я придружи до болницата. И аз наивен тръгнах и по средата на пътя вика, сега кажа, ще отидем във вас. Ще отидем във вас, дойда в нас и взеха да ми искат пари. Викам, пари нямам. Усуквам, нямам и най-сетне се тръгнах. За радост не всички възрастни граждани в Бургас са толкова доверчиви като дядо Йордан. Обязателно ще подходя така, както трябва. Не, аз не съм случайен, дето има да. Плюс това, че чета непрекъснато, че става такива измами. Жалко е за България това нещо. Много е жалко. И то изгарят хора, които са като мен, възрастни пенсионери. Ще му кажа утре да дълзи. Въпреки това от полицията предупреждават възрастните хора да не се доверяват на непознати, дори и да се представят за служители на реда, а след получено подобно обаждане, веднага да потърсят съвет от близки. Първо и единствено да направят всичко възможно да прекратят телефонният разговор, защото те са държани буквално часове наред, за да не могат да потърсят свои близки или пък хора, с които да обсъдят създадената ситуация. Ако се умеят да прекратят телефонния разговор, първото и най-важно нещо е да звънат на 112, за да оповестят за въпросният случай. От полицията са категорични, че когато търсят съдействие от граждани, се свързват с тях лично, а не по телефона. В Бургас наградиха огнеборци, проявили особена храброст и смелост при потушаване на някои от големите пожари в областта това лято. Церемонията се състоя на плаца пред службата за пожарна безопасност. В началото на церемонията бе прочетен поздравителен адрес от името на вътрешния министър Румяна Бъчварова. Някои от отличените огнеборци получиха признание за действията си по потушаване на пожарите в землищата на селата Извор и Рудник, където това лято горяха 12 000 декара сухи треви, пасища и горски територии. Конкретно за тези пожари бяхме над 12 екипа. Наистина беше трудно. Самия терен, пресечената местност, атмосферните условия, също тая
тая горещина. Част от останалите наградени получиха признание за потушаването на големия пожар в село Изворище, където в средата на лятото няколко екипа огнеборци се бориха над 10 часа с пламъците. Пожара влизаше към вилната зона на село Изворище. Заварихме положението доста сериозно, вече имаше коли там. 3 или 4 екипа, доколкото спомням. Всички колеги, освен нас, работиха здраво. Благодарение на тях успяхме да загасим пожара в рамките на деня. 20 човека горе-долу бяхме с техника. Аз бях специално на землището на Банево, точно на минералните бани. Там пазихме, понеже имаше голяма вероятност да влезе в селото. И обстановката беше много сложна. Трябва да направите скала от 1 до 10, къде бихте класифицирали? Горе-долу до 9. В знак на признателност към огнеборците, които рискуват живота си при изпълнение на служебните си задължения, млад фотограф подари фотоколаж на службата за пожарна безопасност. Такава, каквато е била през 30-те години на миналия век и така както изглежда сега. Дори да не ги виждаме и да не ги разбираме къде са и какво правят, те винаги са зад гърба ни и помагат на обществото. Искам да му връча един плакет на службата, една значка на регионалната дирекция. Може би заедно ще вземем решение къде да поставим това творение. От службата за пожарна безопасност заявиха, че ще изберат място за колажа съвместно с автора. Иновативен метод за гасене на битови пожари представи в Бургас експерт от Малайзия. По думите му, той е изключително лесен за употреба и дори възрастни хора и малки деца могат лесно да се справят с пламъците. Демонстрацията се състоя в двора на службата за пожарна безопасност в Бургас. За да покаже нагледно как действа изобретението, експертът запали огън в специално сглобена за целта кабинка от талашит. След това хвърли в пламъците бутилка с противопожарната смес, която за секунди, почти като на магия, ги изгаси. Продуктът разработихме с помощта на учени и изобретатели. Идеята ни беше да постигнем иновативен начин за справяне с битови пожари, който да е достъпен за възрастни хора и деца. For senior citizens and for children. Продуктът е плод на двугодишни разработки и формулата му се пази в строга тайна. Оказа се, че малките бутилки и свръхлеките пожарогасители са хит в Азия. Имаме продажби в Индия, Камбоджа, Виетнам, Индонезия, Сингапур и разбира се Малайзия. Идеята е да се използва в България, да си регистрират фирма, да се лицензира продукта на територията на България. Много е важно да се знае, и дебело искам да подчертая, че ние не сме конкуренция на конвенционалните пожарогасители. За да докажат, че всеки би се справил с пожар с помощта на изобретението, представителите на фирмата-производител накараха човек от публиката също да изпробва метода на гасение. Една бутилка от сместа струва приблизително 25 долара. Бургас е втория град в страната, където е представен новия метод. Производителите се надяват продуктът скоро да се наложи на европейския пазар. Бургасбус разширява допълнително автопарка си с 7 нископодови автобуса. Те ще тръгнат по улиците на града през декември. Това ще позволи обслужването на кварталите Рудник и Черно море след присъединяването им към Бургас, както и ще осигури модерен транспорт към кварталите Банево и Ветрен. Автобусите имат общо 40 седящи места, а максималният брой пътници, които събират, е 130 души. Оборудвани са с ниски подове и разполагат със специално място, предназначено за инвалидни и бебешки колички. Допълнителните функции включват електронни табла за информация, видеонаблюдение, GPS-система и климатик. Новите автобуси са с дизелови двигатели, носители на екологичния стандарт Евро 6, като емисията на изгорели газове е сведена до минимум. Средствата за реализация на проекта идват от различни източници – Регионалния фонд за градско развитие от самото дружество Бургасбус. Допълнителната инвестиция в разширяването на автопарка е обвързана с необходимостта от гарантиране на по-добро качество на транспортната услуга и комфорт на пътуване, както и със стратегията на община Бургас за цялостна модернизация за обществения транспорт. Очакванията на дружеството и общината са, че с новозакупените автобуси броят на превозените пътници от обслужващите квартали ще се удвои.
Няколко са новите дейности в Центъра за подкрепа на личностното развитие, които стартират от тази учебна година. Децата могат да избират занимания в няколко направления – наука и технология, изкуства, спорт и здраве, както и чужди езици. Всички те са напълно безплатни. След като миналата година успешно стартира обучението по английски език в детските градини, от началото на октомври тази година изучаването на английски се разширява. Поради големия интерес от страна на родителите, правихме едно проучване с анкета. Около 4000 родители анкетирахме и отговорите бяха за продължаване на обучението и тази година стартирахме в първи клас. Децата, които проявяват интерес и талант към изобразителното изкуство, вече ще могат да рисуват в един много интересен жанр. Открихме школа по комикси. Това е нещо твърде интересно с един млад художник, който е завършил в Италия. Интерес има към школата и смятаме да в края на годината да представим една нова продукция от този вид дейности. Центъра за подкрепа на личностното развитие работи специалист по лечебна физкултура. Процедурите се извършват в специално оборудван кабинет и са напълно безплатни за децата. Стратегията ни е насочена към развитие, детето като основна личност, център и работа с родители, работа с обществени организации, работа по проекти. До момента в центъра заявления са подали над 7000 деца. Записването в различните клубове и дейности става през цялата година. От днес у нас започва работа новата гранична служба на Европейския съюз. Тя ще разполага с разширени правомощия за опазване на външните граници на общността. Там ще помагат 1500 служители. Служителите на новата структура ще работят в пълно сътрудничество с националните гранични власти, а когато се налага, общоевропейски гранични патрули ще бъдат изпращани по външните граници. Сред задачите на новата служба ще бъде връщането на чужденци, които са проникнали незаконно в Европейския съюз. Европейската гранична служба също и ще наблюдава и оценява състоянието на границите на Евросъюза, както и ще прилага въвеждането на промени и допълнителни мерки за сигурност. Нашата история започва от Украйна. Гробът на Ханко Брат се намира край Киев. За пътуването си по българските земи на Древна Велика България разказва в сутрешния блок на канал 0 Асен Асенов от предаването Последни дни. Там далеч от днешна малка България е началото. Там, откъдето сме дошли. Част от древното Велико царство България. Украйна е създадена от братя на Кобрат, Кий и Шамбат. И съответно Аспарух идва оттам, тук прави България и го погребват къде? Народното му място в Украйна отново. Може би истинската Велика България, където е Украйна в момента. А ние бяхме така на едно поклонение на гроба на Кобрат. По тези земи думата България като че ли има по-различно значение за хората, които тачат духа и традицията на българския си произход. Но нашата идея е да вървим по едни следи на българския дух и култура, защото княгиня Олга е тази, която внучка на Борис отива в Украйна, сегашна Украйна, и носи изключително много книги християнски, дава българския дух и култура, може да се каже, че дава християнството именно тя на Велика България. И оттам започва едно раздвижване на този християнски дух, на тези ценности, които се опитваме да следваме като човешки същества. Следите от кървавия майдан вече са заличени и въпреки напрежението, което витае във въздуха, навсякъде цари ред, спокойствие и чистота. Цените на метрото и на стоките са ниски и хората живеят спокойно, въпреки че са далеч от лукса и стандарта на Европейския съюз. Разказа Асен Асенов и прикани повече да видим в предаването му Последни дни. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.